Темата, както вие вече знаете от програмата, е най-напред кои са технологиите, които се очертават като технологии на века, каква роля играе виртуалната реалност и какво може да се постигне практически тук в региона. Аз съм подготвила доклада си на английски, но ще говоря на български. Най-напред, нека да говорим за технологията на века. Като технология на века се обозначава интернет. И интернет възникна като една среда за комуникация на хора с хора, но тази среда се разширява към комуникация на хора с машини и връзката и ролята на интернет, без да се задълбочавам в тази тема, за всички е позната, тя расте със всеки ден. Едно доказателство за това е примера, който давам за сравнение интернетните връзки, мрежата на интернетните връзки 2003 година отляво и отдясно 2015 година. Когато сравнявате тези две представения, виждате, че ролята на интернет се е интензивирала, но се забелязва и нещо друго. Разглеждайки цветовете, символиката на връзките в интернет, се забелязва, че с времето, последните 12 години до 2015 година, от това време датира тази статистика, огромно напредък на интернетните технологии е постигнат в Латинска и Южна Америка, с виолетов цвят, представям с виолетов цвят. Червеният цвят е символ на развитието на интернетните технологии в Азия. Европа е представена в зелен цвят и това, което се вижда в съчатъка си от дясната страна в оранжев цвят е ролята на интернетните технологии в Африка. Това означава, че за дигитализацията няма граници. Нашата представа за силно развити или слабо развити икономически страни е остаряла. Картите се смесват наново, така може да се каже. Така че и тук се създават възможности и за Стара Загора да получи нови шансове за позициониране, за развитие на технологии без опасение, без ниско самочувствие, че тук няма традиция в тази област. Времето доказва, че може да се започне винаги. И третата, така се каже, информация, която се съдържа в този слайд, е, че интернетните технологии ще се използват много по-интензивно в бъдеще за комуникация на технически устройства, отколкото хора. Тоест, дали това ще стане следващата година, както очертава тази перспектива статистиките на различни консултантски фирми. Очаква се много по-интензивно използване на интернетните технологии от сенсори, от роботи, от технически устройства, а не само от хора. Нека да разгледаме историята на развитието на интернет. Ние говорихме много сега в сесията с госпожа Габриел за развитие на медиите, да се създава на медийна грамотност. Това е много важно, не е само въпрос на образование, то е въпрос на грамотност. И наистина първите, които осъзнаха перспективата на интернетните технологии, бяха медиите, започвайки с хайпа медия, мултимедия, първата генерация на социалните мрежи. Както виждате на тази карта, платформи, които днес са много силни, те бяха създадени по това време, преди 10-15 години. Историята продължава с развитието на социалните мрежи от второто поколение. Това са социалните мрежи, при създаване на еп-технологиите, които ние използваме много интензивно. И точно тези еп-технологии доведоха до там, че сега работим по темата четвърта индустриална революция, т.е. индустриалните приложения в използването на интернетните технологии. В щатите тази инициатива е наречена Industrial Internet of Things, т.е. те поставят в центъра разглеждането на интернет за комуникация на технически устройства. В Германия ние разглеждаме, достигаме фокуса на индустрията с използване на възможностите на интернет. Дали едната или другата интерпретация е по-силна, не искам да дискутирам това. Важното е, че истината е, че в бъдеще интернет ще се използва много повече от сайбер-физически устройства, отколкото от хора. Този въпрос, който зададох и преди това в пленума.
Така че това развитие води до изисквания към нови механизми, също за сайбъркриминалитет. Нови механизми за комуникация, защото ако се стигна до там, че ние не се занимаваме с тази тема, последствията ще бъдат много по-сериозни, отколкото фейк нюз. И така се каже, ситуация, в които отделни личности страдат от сайбъргрефи, чрез използване на комуникация на физически устройства и тяхното манипулиране, може да се стигне до енергиен срив, до нарушаване на системата за здравеопазване и други такива сценарии, в които сега не искам да се задълбача. Искам само да дам един пример, по който се работи в момента много интензивно в щатите. Това е Brain Computer Interface, т.е. възниква една нова медия на български, аз не съм много сигурна винаги в моето понятие, използване на чужди понятия на български език, където мозъкът на човека се свързва с технически устройства чрез интернет. Предимствата са много големи за лекуване на болни хора, на пострадали в различни ситуации, но наистина, както винаги има предимство, има и недостатъци, т.е. има опасности, които се крият в тези технологии. Това са технологии, които в близките години ще достигнат и нас. Аз искам повече да се концентрирам в възможностите на бизнеса и на индустрията, защото това е задачата, която сме се поставили с индустриалната зона, особено с построяване на една лаборатория за виртуална реалност или имерсивни технологии и създаване на хай-тек хаб тук в Стара Загора. Инженерните технологии са с ръцето на Европа. Ние знаем много добре, че години наред Европа беше водеща в инженерните технологии. В момента получаваме много силна конкуренция от Китай. И тук трябва да се организираме много бързо, да обновим нашите програми, използваме връзката на инженерни технологии с интернет, за да бъдем конкурентно способни в бъдеще. Тук става въпрос, както споменах, не само за развитие на интердисциплинарни приложения, както мехатроника, свързването на механични, мехатронни и адаптронни устройства, но особено връзката чрез интернет. Връзката чрез интернет дава възможност за едно силно децентрализиране на индустриалните технологии, за една много по-голяма гъвкавост и бърза реакция на променящите се гранични условия на региона и в света. Така че тук сме се поставили като цел да се позиционира върху развиване на нови решения за използване на интернетните технологии в инженерни решения и с използване на виртуална реалност, но преди всичко с така наречените сайбъфизически системи. Само накратко, аз не знам доколко вие сте информирани за инициативата Четвърта индустриална революция в Германия. Тази инициатива беше стартирана от немското правителство 2011 година на Хановерския панаир, точно с тази цел да се сензибилизират фирмите в Германия за важността на интернетните приложения в индустрията. Има четири основни теми или четири основни тези на Четвърта индустриална революция. Първата е да се създаде една по-добра комуникация на различни системи. Тези, които се занимават с технически системи, знаят, че един от основните проблеми в комуникацията са различни видове формати и така наречените интерфейси. Тоест, тук трябва да работим по темата възможно най-различни системи да могат да комуницират автономно, съвсем естествено, без загуба на данни. Тоест, това е първата тема, по която се работи много усилено, особено в промишлено приложение. Второто, това е прозрачността на информацията. И тук беше темата сутринта, говорихме за прозрачност, но тук става въпрос за прозрачност на информация, на информационни потоци в промишлеността. В промишлеността ние се занимаваме с друг вид информация, а не с текстуална и видеоинформация. Тук се занимаваме с информация, която се създава от машини, от информационни системи и която може да достигне много висока степен на комплексност, към която принадлежи и понятието Big Data, т.е. ние работим с огромни масиви от данни. И за да се обработва тази информация много бързо, но за да се постигне
съответната транспарентност, се изисква също усилие и ново развитие в тази област. Третата особеност на четвърта индустриална революция са теми, свързани с услугите. Аз мога да използвам понятието assistance, асистентски системи във всеки един вид. Асистентски системи вие познавате от Alexa, Siri и така нататък. Има тези системи, които са въведени вече в комуникацията на хората, като услуга в живота. Но ние говорим за технически асистентни системи, които също при тяхното развитие трябва да се мисли и за аспектите на сайбер-криминалитет. И четвъртата особеност е едно силно децентрализиране. Ние дълги години бяхме много силни, в Германия мога да кажа открито, с автоматизация, с една тотална автоматизация, с едно планиране на цялото производство по точни линии, където всичко функционираше като часовник, докато граничните условия не са се променили. В момента, в който се внася, така се каже, шум или промени в граничните условия, системата не е вече конкурентно способна. Тоест, това е едно много важно условие и все пак от моя гледна точка дори и предимство за България, където може да се работи, да се започне да се работи точно по такива децентрални решения, без да се мисли за голямо количество стандартни продукти, а да се работи много индивидуално. Ако човек реши да се представи четирите революции на един слайд, и каква е разликата между тези четири революции? Първата се занимаваше с механизацията, т.е. ролята на механизацията и последствията от механизацията. Втората се поставя за цел, или не мога да се кажа, че се поставя за цел, тъй като революциите се интерпретираха като революции, когато те вече бяха станали. Беше свързана с електрификацията, третата революция с използването на компютърни технологии и автоматизация. И сега говорим за четвърта индустриална революция. В много случаи, когато се говори за дигитализация, се смесват две понятия – компютъризация и дигитализация. Цифровата обработка на данни е позната от много години. Но при дигитализацията става въпрос не само за обработка, цифрова обработка на данни, а става въпрос за нови дигитални бизнес модели. Тоест моделите са нови, в смисъл това са модели, които не се изпълняват от хора, а се изпълняват от алгоритми. Искам да ви дам един пример с алгоритми, които се използват в нов вид бизнес модели, в Uber, например, за таксиметровите услуги. В таксиметровите услуги, когато се поръча едно такси, човек се обажда централата, избира един номер, обажда се човек и човек, в този случай една жена, тя прави връзката между търсещия такси и свободния таксиметров шофьор. Тази роля в модерните таксиметрови услуги, като Uber, MyTaxi и така нататък, се поема от алгоритми. Какво е предимството? Връзката става много по-бързо, данните се обработват, данните се съхраняват, анализират и по този начин се създава един профил на търсещия такси и той се подкрепя много по-целенасочено с услугата, отколкото ако той не е познат в системата. Както всяко нещо и такава система си има, така се каже, скритата страна. Но въпросът е, че дигитализацията не е само цифрова обработка на данни, дигитализация е създаване на нови бизнес модели. Идеята на четвърта индустриална революция е тази световна икономика, която създадахме с глобализирането, като резултат от компютъризацията, да направим интелигентна. Защото това е единственото, което ще ни помогне да оцелеем като на тази планета. Тоест, по-економично използване на ресурси, по-економични производствени среди и по-економична или по-смислено използване на природните ресурси. В основата на тази интелигентна икономика, интелигентна световна икономика, стои интеракцията на хора с машини. В много случаи се публикуват статии, пак връзката с фейк-ню от тази сутрин, когато се спекулира с
развитието на интернетните технологии, в смисъл, че роботите, интернетните технологии ще изхвърлят хората, те ще останат без работа, ще заемат техните работни места и така нататък. Това са чисти спекулации. В основата на дигитализирането стои, както казах, връзката, ролята на човека в новата дигитална среда. Това, което ви представям, това е начина, по който работихме доскоро, или все пак има много фирми, които работят с една симулирана реалност. Например, се симулира група от роботи, които извършват монтаж. Всичко това се програмира и след това се използва като симулация. Не дава никаква гъвкавост и никаква възможност за интеракция на човек с роботи. Но ние се намираме във времето на сервис роботикс. Тоест, когато роботите не само работят в производството, без човек да има достъп до тях, защото не е предвидено, а в рамките на развитието на така наречените хуманоидни роботи, хуманоидни от менш, как се казва точно на български, хуманоидните роботи, човекоподобни роботи, да, когато роботите се използват за услуги. И в това отношение ние работим в моя институт по такива теми, когато в виртуалната реалност ние програмираме роботите, така че във всеки момент да репрограмираме техните функции и да направим, нали, по точната линия по-гъвкава. Тоест всичко става интерактивно, както виждате, с една много значителна намеса на човека в работата на роботите. Така че едно от приложенията също на виртуалната реалност тук в центъра в Стара Загора би било, например, използването на виртуална реалност за програмиране на роботи също в областта на човекоподобните роботи или роботи, които се използват в сферата на услугите. Това, което трябва да се подчертае в четвърта индустриална революция, използването на интернет за индустриални цели, е, че технологиите са важни. От дясната страна, което е представено, технологиите са важни, данните са важни, сенсори, инфраструктура, модели, алгоритми, но стойността, преданната стойност се създава само тогава, когато хората виждат смисъл от тези технологии, ги използват усилено. Само там, където има смисъл, само където ползата е представена много добре, само там може да се говори за успех. Затова за нас е много важно още от начало центърът да бъде с фокус върху обучение, професионално обучение, професионална грамотност на хора, които да умеят да боравят с такива технологии. Аз искам на това място да подчертая разликата между академично образование и професионално образование. Академичното образование обикновено се свързва с обучителен процес в училища, в университети и засяга обикновено групата на млади хора. Но аз говоря за хората, които вече са в работа, които вече работят и които и на 50 и на 60 години са още много биологично, в много добра форма и са много активни и биха желали да работят и по-късно. Но такива хора трябва да им се помогне да много бързо да получат съответните умения да работят с дигитални технологии. И докато всеки може да работи с смартфон, той би имал и способностите да работи с други дигитални технологии. Аз съм абсолютно убедена в това, защото дигиталните технологии станаха много, много интуитивни в обслужването. Тоест, ние се фокусираме, и затова и виртуалната реалност е един много добър пример, на интеракцията на хора с нови технологии, създаване на нов вид работни места, където нови способности са необходими. Както казах, технологиите започват да се доближават много по-близо до хората. Аз се спомням, когато започнах да се занимавам с програмиране, се програмираше на асемблер. Не знам кой е програмирал тук на асемблер, но това беше, да, много неинтуитивен начин да се работи директно с паметта на компютрите, човек да мисли, нали, по начин, по който компютрите обработват информация. Но езиците за програмиране се развиха много, така че дори и деца, много в детска възраст, в ученическа възраст и студенти използват нови езици за програмиране, високи езици за програмиране, които не изискват особено дълбоки познания в програмирането. Програмирането е един пример.
Другият пример е, че на пазара се появиха много устройства, които дават възможност да се работи с виртуална, разширена и смесена реалност. Те не са скъпи, въпреки че техните технически способности не са много, много убедителни за индустриалното производство или за индустриални задачи, но все пак те са на разположение и можем да започнем да работим с такива устройства, като Oculus, като HoloLens, Samsung Gear и така нататък. Има също и камери като Kinect, навигационни устройства като Leap Motion, които също помагат да се реализират много бързо с скромни финансови възможности среди за разработка на нови решения. Лазерното сканиране и принтерите, които също в 3D могат да произвеждат, това е едно развитие, което спомага много към нашата инициатива. Така че не технологиите променят света, а начина, по който хората използват тези технологии. Но в бизнеса не е достатъчно да имаме само технологии, трябва да имаме съответни методи. Както казах, трябва да се работи по нови дигитални бизнес модели, а специално в областта на инженерните решения трябва да се развиват нови методи на симулация, на интеракция, представяне в виртуална реалност, така че тези методи способнат за промени, бързи промени, вземане на решения в виртуалната среда, стимулиране на креативността и възможността много бързо и интуитивно да се комуницира. Защото ние живеем във време, в което промените стават толкова бързи, те са толкова силни и, както се казва, толкова дълбоко проникващи, че ние не трябва повече да чакаме, а трябва да агираме бързо на тези промени и, както аз казах преди това, не само да реагираме, а също да агираме. Тоест, за какво става въпрос? Една статистика в Германия показва, че на базата на дигиталните технологии до 47%, статистиката по средата, 47% от ниско квалифицирани работни места ще изчезнат. Един пример – касиерка в супермаркет. Има магазини, където вече няма касиерки. Купува се с смартфон. Аз бях преди един месец в Китай и видях такъв магазин. Както нямаме машинописки и телефонистки професии, които бяха разпространени преди 30-40 години, така няма да има повече и такъв вид услуги. Обаче, хубавото е, че ако погледнете от дясната страна, 42% от тия 47% означава, че тези ниско квалифицирани работници могат да се преквалифицират да вършат друга работа. Т.е. те няма да загубят работата си, те просто трябва да се пренасочат към нов вид дейност. С едно бързо пренасочване или пък преквалифициране, без те да загубят работата си. Това е много важно. И статистиката отляво, 81%, това е числото на съвсем нови професии, които ще се появят в бъдеще. Така че погледнато реално на базата на тази статистика, не само, че хората няма да загубят работните си места, или повечето от хората няма да загубят работните си места, те ще имат възможност да се преквалифицират, но възникват много повече работни места, отколкото имаме възможност тези работни места за да ги заемем. Така че бъдещето според мен е положително, аз очаквам, така съм много положително настроена по отношение на това развитие. Трябва просто всеки да има интерес да се развива с технологиите и не да набляга на факта, че така е било винаги и така трябва да бъде. Също това, което трябва да се промени, и това трябва също да бъде една от нашите задачи, е да се работи по гъвкави работни модели. Работният модел в 9 сутрин се ходи на работа и в 5 часа се приключва работата. Такива модели няма повече да бъдат ефективни. Тези модели са възникнали на времето, когато хората са обслужвали машини. Но тъй като нямаме такова директно обслужване на машините от хора, трябва да се развиват работни модели, където хората във времето, където са най-способни и което за тях е най-удачно, да допринесат, да извършат техните, да изпълнят техните задължения. Моделите трябва да станат много по-къвкави, много по-индивидуализирани.
Ние говорим за така наречените right brainers. Ако чуете това понятие, става въпрос хората да не мислят само в понятия на инструкции, които те получават и трябва само да ги изпълнят, а да имат да работят повече със съдържание, с креативност, да бъдат в състояние сами да дават идеи, да си помагат сами, за да се развиват в тяхната професия. Защото дигитализацията означава не само промяна на нашата работна среда, не само промяна на технологиите, които използваме, а става най-вече въпрос на промяна на нашите умения. Ние говорихме преди това за дигитална култура, дигитално образование, дигитални познания, аз го наричам дигитална грамотност. Но изцяло става въпрос за развиване на нов вид мислене в комуникацията с дигитални технологии. Сега искам да ви запозная по-детайлно с темата виртуална реалност. В много случаи се борави с най-различни понятия за виртуална реалност. Всички тези имат един корен и този корен е представането на една физически несъществуваща среда по един много визуален и интуитивен начин, така че човек да има чувство, че се потапа в тая среда, както в реалността. Тук виждате този основател на фирмата Oculus, която беше купена от Facebook. Oculus е само една от, така се каже, от success stories, от успешните истории в развитие, в разпространяването на виртуалната реалност. Виртуалната реалност се разпространи много бързо, особено 2016 година, тази година беше означена като годината, в която виртуалната реалност достигна, така се каже, едно дълбоко проникване във всички сфери на нашия живот. Марк Сакърбърг, въпреки че той в момента си има други проблеми, така сега занимава се с други теми, преди това говорихме за cyber security, но в едно той е прав. Той каза, че виртуалната реалност, това е платформа, където всеки може да събира опит, не само познание, не само да комуницира, но става въпрос събиране на опит, както в реалността, за всичко. Тоест, това е една масова платформа, където може да се експериментира. Но технологията не е нова. За тези, които не са запознати с технологията на развитие на виртуалната реалност, виртуалната реалност съществува отпреди, започна развитие преди 60 години в една много такава, в една технологизирана форма, докато се достигна 1985 година до много съществени стъпки в развитие на виртуалната реалност в областта на космическите изследвания, НАСА. Тогава се развиха тези прибори, които ние сега ги наричаме Oculus, или HoloLens и така нататък, тогава те бяха доста достъпни само за една малка група от хора. Така че технологията беше създадена много по-рано, но тя сега намери разпространение чрез начина, по който тази технология стана достъпна на пазара. Нас обаче не ни интересува технологията само. Технологията е тук, технологията достигна така по-съвършенствена форма. Основното в използване на виртуалната реалност, това е какъв е смисълът, какъв принос носи използването на виртуалната реалност, за какви цели използваме виртуалната реалност, какво искаме да постигнем с нея. Има така много силно движение, развитие в областта на маркетинг, където желанието от гледна точка на маркетинг е някакси да се прочитат мислите на клиентите и на тях да им се демонстрира нещо, което те дори за себе си още не са достигнали до него. Така че може да се използва виртуалната реалност за представяне на различни студии, за представяне на различни продукти, за да се допитва общественото мнение, за да се идентифицира потенциална група от потребители. На тези примери виждате най-отясно използването на виртуалната реалност в градостройството. Тук виждате като пример Карлсруе, на двореца в Карлсруе. Така че това е нещо, нашия софтуер, който ние развихме, ще бъде тук даден на употреб,
да, за употреба. Така че този софтуер може изцяло да се използва за подобни проекти и на място. Това, което е важно в виртуалната реалност, и това е съществената разлика към цифровите технологии, е, че хората не трябва да се разглеждат като матрица, а хората трябва да се, комуницира с хората индивидуално. Защото хората реагират много когнитивно, емоционално, всеки възприема света от своята перспектива, от своето, така да се каже, на базата на своето познание. Затова дали започвайки да работим, ние работим много с деца, както това виждате от дясната страна, деца по време на един фестивал в моя институт, където съвсем целенасочено поканихме ученици, които виждате много емоционално, много спонтанно реагират на виртуалното представяне. Идеята е хората да се комуницира с потребители по индивидуален начин. Това означава, например, ако се работи с чиста виртуална реалност, това е една виртуалност, която е синтезирана 100%. Един наблюдател се намира виртуално в бъдещата си къща. Тя е вече построена, така се каже, виртуално, планирана, обзаведена и с възможностите на компютърната графика може със светлосенки, с картини, с особено осветление и така нататък да се стигне до едно пълно представяне на една реалност, така както е в физическата реалност. Защо? Защото той е потенциален купувач и ако той е съгласен, нали, с този модел, той може много бързо да стигне до решение да си купи такава къща. И това представяне на къщата е изцяло индивидуално. Тоест, тук става въпрос, човек, той също показва емоция, може да се движи в виртуалната среда, която ние наричаме имерсивна среда, чрез интеракция в реално време и чрез една връзка непрекъснато с неговия, така се каже, неговия мисловен процес. Една друга възможност, която технологията дава, е която ние наричаме разширена реалност. Тоест, когато се говори за виртуална реалност, аз през цялото време споменах този термин, но новото понятие е XR, т.е. X стои за всички възможности видове реалности, както, например, разширената реалност. Разширената реалност е, човек се намира в физическата реалност, но използва специални очила, както HoloLens от Microsoft и вижда неща, както този мотор, които физически не съществуват, но те са свързани с реалната среда. Това е един много ефективен начин модели да се комуницират дори чрез Skype, нали, за комуникации по целия свят без човек физически да бъде свързан в една сесия. И особено не само за инженерни специалности, не само за инженерни решения, но и едно прекрасно решение в сферата, нали, на личните интереси, smart home и така нататък. Тоест, разширената реалност също е едно много силно развитие в последно време, но както казвам, тук става въпрос да се разшири нашата физическа реалност с представяне на виртуална информация и модели. Има едно трето измерение, което ние наричаме смесена реалност. Смесената реалност, това е връзката, директната връзка на физични процеси и машини с виртуална среда. Примерът, който давам тук, е от един симулатор за каране на кола, който развихме за китайския пазар, за обучение на ученици, които се учат да карат, да шофират. И тъй като в Китай има големи проблеми с капацитетите на училищата, шофьорските училища, там правителството е взело решение първо учениците да сядат да карат в симулатори и след това ги пуска да карат на улицата. Тоест, тук става въпрос за една директна връзка на физически обекти, както е една кола, с една визуална среда. Четвъртото измерение е така наречената augmented virtuality, аугментирана виртуалност. И това е едно много интересно приложение за центъра в Стара Загора, тъй като става въпрос за 3D лазерно сканиране на обекти, фабрики, жилища, сгради, машини, които съществуват, които обаче, да кажем,
съществуват отдавна и за тях няма, не съществуват вече кадовски модели. Т.е. за да се обхване геометрията и особености от използването на такива обекти, те трябва да се сканират. Тези сканирани данни са представени в този филм на Siemens в сив цвят. Към тях се добавят нови модели, представени в цвят, жълто, червено и така нататък, отново оборудване. Тук става въпрос да се преустрои една съществуваща фабрика, като сканирането е необходимо, за да се направи анализ дали новите установки ще бъдат добре интегрирани в сградата. Тоест, това е също едно приложение, което е много практично и много ефективно по отношение на финансирането на такива проекти и което може тук да се приложи също на практика. Всичко това води базата на всичките на тези представения са кибернетичните модели от 60-те години. Защо това го казвам и не да цитирам Норберт Винер, който е бащата на кибернетиката и да представям неговите модели, а да кажа, че има много познания, много модели, теории, които са създадени вече преди години, но тогава нямахме техническата възможност и компютърните възможности да реализираме тези модели, сега идва времето. За виртуалната реалност бих искала, без също тук да влизам в много детайли, бих искала да кажа, че виртуалната реалност не е само визуална реалност. Не става въпрос само за това хората да виждат нещо виртуално, а целта е да се комуницира с хората по различни канали на тяхното възприятие. Най-добрата форма, която постигнахме до сега при мен в моя център, беше формата, в която визуална информация се представа с аудиоинформация, с сигнали, звукове и с хаптична информация, тактилна информация. Тоест става въпрос за възможността да се хващат виртуални модели, да се усеща тяхната тежест, да се преместят от една позиция в друга и да се усеща също, така се каже, видъщанта, аз не знам точно как да го преведа на български, но се усеща така съпротивление, точно така съпротивление. Има такива решения. Целта е да се създадат работни условия, възможно по-близко до реалността. Както човек е свикнал да работи в реалността, комуницирайки чрез всички със всички човешки сетива, този ефект искаме да го постигнем и в виртуалната реалност. В бъдеще се говори за 6-7 чувство, тъй като човек преработва информация по много интуитивен начин, запазва тази информация, реагира, така се каже, спонтанно. Това е нещо, което компютрите никога няма да могат. Аз, когато получа този въпрос, дали ще дойде време, когато роботите ще ни изместят по форма на интелигентност, аз смятам, че поне по моя представа, в следващите 20 години, не очаквам такова развитие, поради проста причина, че хората имат от тяхното развитие от много милиони години, имат възможността да реагират интуитивно, спонтанно, когнитивно това, което роботите още не могат. Може да се стигне до нова генерация на машини и на компютри, за което в момента не искам да спекулирам. Така, какво можем да направим заедно тук и то в следващия период? По най-бърз начин бих казала. Нека да започнем с едно изследване, което ние направихме в Германия, което предполагам или дори очаквам, че ще донесе почти до същите резултати тук в България и даже в района на Стара Загора. Когато зададем въпроса какъв е интересът към използване на виртуалната реалност и в четвърта индустриална революция, фирмите, които запитахме, бяха фирми от машиностроението, производство, областта на енергия, строително инженерство, архитектура, услугите, автомобилна промишленост, електроника, медицина и други. И всичките, повече от 50%, проявиха много голям интерес да внедрят решения на виртуалната реалност. От дясната страна виждате, че доминира групата на предприятия между 50 и 250 сътрудника. Тоест, идеята е ясна. Такива фирми се интересуват да въведат да работят активно с виртуалната реалност. Обаче, проблемите, които ние идентифицирахме, бяха, че това, което предполагам, че едно към едно ще важи за България, за Стара Загора, е, че
Фирмите нямат компетенция в тази област. Те се страхуват да приложат тази технология, защото нямат време, нямат компетентност в тази област. Те предполагат, че ще е необходим много големи, много високи инвестиции и много време, което трябва да инвестират, за да бъдат способни да работят с тези технологии. А също те предполагат, което аз смятам, че е съвсем естествено, че техните сътрудници отначало ще се възпротивят в въвеждането на такива технологии, поради проща причина, че те се притесняват за техните работни места и така нататък. Друг проблем е, че няма добре обучени специалисти, който е много сериозен проблем, и че няма капацитети за обучение на специалисти, и че изобщо няма, не само във фирмата, но извън фирмата, няма известни места, няма центрове, които да бъдат отговорни за професионални умения и квалификация. Аз искам да взема точно тези слаби места, които са слаби за всеки регион, за да работим с тях тук в Стара Загора, да кажем, ние започваме точно там, където са слабите места, за да решим проблема с използването на високите технологии тук. Първо, да се създаде им много силна инфраструктура, да се предложат условия за работа с участие на експерти, например от Германия, за обучение, за създаване, нали, на една среда, работна среда, където не само да се работи по нови модели, но да се работи паралелно и с обучението. Защото основното условие за промените, които ще достигнем с използване на виртуалната реалност, използването на високи технологии в индустриалната зона, е да се промени начина на работа. Т.е. по какъв начин се развиват работните места, какви са изискванията за работното място на бъдещето. Работното място на бъдещето ще бъде свързано от една страна с много данни, инфраструктура и технологии, но от друга страна с силно по-нататъчно развитие на човешките умения, на опита, който се събира, на когнитивните процеси, т.е. не да се работи по инструкции, а да се работи креативно и бързо вземане решение, до някъде и емоционалната връзка. Особено в сферата на услугите, вие знаете колко важно е условието да се създаде емоционална връзка, едно задоволяване на клиента в неговите очаквания. Затова е необходимо да положим три основни тези или три, така се каже, области, които ще позиционираме тук в индустриалната зона с развитие на лабораторията за виртуална реалност. Ние ще работим по приложения, в които се занимаваме не само с развиването на нови продукти или услуги, но да с техния жизнен цикъл. Много е важно не само да се концентрираме върху развойната част, но и върху използването на тези услуги и продукти като се стигне до recycling, до end of life. За да постигнем това решение, ние трябва да приложим нови методи на анализиране на данните, които наричаме data analytics. И третата област е създаването, точно използването на лабораторията за виртуална реалност, да се създаде условия, където се работи не само в смисъл на демонстрации, а къде се създава работна среда, където в виртуалната реалност се използват нови технологии и се изпробва до тогава, докато те ще функционират и в реалността. Жизненият цикъл на изделието, като пример мога да дам типичния Building Information Modeling, BIM, за строителните инженери, за архитектите, много известен, има Product Lifecycle Management в индустриалната среда, където става въпрос данните да се използват за симулационни процеси, симулиращи, както казах, целият жизнен цикъл на изделието. Тъй като времето напредва, а моята презентация се оказа много дълга, тя ще остане на ваше разположение, т.е. слайдовете, които виждате, аз ще оставя, за да можете да си ги качите и да се разгледате презентацията с повече подробности. Аз ще увелича темпото. Data Analytics, т.е. използване на нови аналитични форми на анализиране на данните,
означава, че се работи не само с анализиране на данни от интернетни приложения, но анализиране на данни и на машини, от машини. Бързо екстрахиране на данните с целта да се дават прогнози за бъдещето. И третата област, която виждам като приложение тук в Стара Загора, е създаването на тези така наречени имерсивни среди, започвайки с лабораторията за виртуална реалност, където ние ще инсталираме нашия софтуерен продукт, който се казва PolyVR. PolyVR е един open source софтуер. Той ще бъде на разположение на всеки, който иска да го използва, с възможности ние да дадем първи, така да се каже, първо въвеждане в този софтуер, с възможността този софтуер да се развива допълнително, да се създадат, така да се каже, нови идеи как да се използва този софтуер за други приложения. Като пример давам за това, че и моето убеждение, че ние ще имаме успех с реализиране на този център, давам като пример центъра, който аз развих в Карлсруе още преди 10 години. Той се състои от различни видове лаборатории за обучение, за комуникация, за виртуална реалност, за създаване на модели и за работа с фирмите, особено с малки и средни предприятия, но и лаборатории за работа с партньори от целия свят. Една централна тема е четвърта индустриална революция, където също искам да донеса нашият опит и в приложенията на виртуалната реалност за четвърта индустриална революция, тъй като основахме една лаборатория за съвместна работа, за колаборация, която ние наричаме пясъчник, sandbox. Тоест, основната цел даже и на този център тук е да се създаде среда за експериментиране, да се изпробва нещо. Тук виждате един пример от един проект, който направихме с фирмата Arco в Баден-Баден. Това е един ученик, той дори не е студент, който участваше в демонстрации с HoloLens, където се демонстрира функционалността на машина за обработка на стомана. Виждате, че тук не се работи за чисто академично или теоретично, а тук се работи направо в практиката. И основният принцип е цялото развитие да бъде много интуитивно, да се работи с съществуваща технология, а не само с много специализирани технологии. Най-напред да се тества, да се стигне до убеждение, че стойността, че има полза, че има предимство да се използва тази технология и чак след това да се работи по инвестмент, т.е. какъв хардвер, какъв софтуер още трябва да се осигури. Т.е. лабораторията за виртуална реалност, тук в Стара Загора ще бъде този тест бед, базата, където може да се експериментира, за да се убеди всеки, че има полза от използване на тази технология на място. Някои приложения на тази технология, това са резултати от проекти, които вече сме приключили, симулация на различни видове устройства, дори в областта на радиоактивност, там където човек няма право да работи директно, може да се работи, да се симулират процесите виртуално. Друг пример е също свързването на различни системи за да се работи, например, с една фреза или с друг вид операция в производството, където може да се изчислят и цената на този вид услуга, като вземат предвид материалните разходи, работното време, натоварването на машините и на системите. Друг пример е доста така нашумелият дигитален близнак или виртуален близнак, също един проект, по който студенти работят при мен. В момента функционира една фреза, която е свързана с една виртуална фреза, така процесът на производство се симулира изцяло виртуално в тази демонстрираща среда и след това виртуалната машина се свързва с реалната машина и повтаря този процес без никаква грешка. Тоест идеята е много по-бързо да се стигне до едно безпроблемно производство, като всички грешки, всички опити се експериментират във виртуалната среда, тъй като там няма загуба на материал и на време.
Също по същия начин се работи и в планирането на заводи, на фабрики, а също и в лично отношение, където може многократно да се променя дизайна на сградите, да се преместват стени, да се сменя мебелиране и така нататък, докато се стигне до един вид решение, кое е най-оптималната форма и чак тогава се преминава към строителство. Също и в областта на роботиката, това е резултат от един проект, който направихме с европейски партньори. Ние учим роботи да извършват движение не по инструкции, а така да се каже, да имат умения да решават наистина не директно, но индиректно, коя операция е най-подходяща в коя ситуация. В областта на енергийната ефективност, преценяване на енергийната ефективност в сгради, в помещения, в зависимост от прибори, от хора, които се намират в сградата, това са модели и доста комплексни модели, които развихме, така че и те могат да се приложат тук на място. Също в областта на архитектурата не се работи само с 2D чертежи, а се работи пространствено, с възможността да се променя дизайна по време на дискусията с клиентите. Което подчертаваме с този пример, където клиентите се свързват с архитектите, с строителите още от началото и преследват целият процес на строителство, като всеки момент могат да променят желанието си в отношение на обзавеждане и така нататък. Да, сканирането вече споменах като пример и също сканиране, използване на виртуални модели, сега съвсем целенасочено в областта на даване на жилища под найем. Тоест, как може да се мобилира едно празно жилище, да се представи по-атрактивно на търсещите жилища. Това е също един студентски проект, който направихме с фирми в Германия. Сканирахме жилищата, след това ги мебелирахме с виртуална реалност, нещо, което намира много добър отзив в практиката. Това беше моят доклад. Съжалявам, че продължи по-дълго, отколкото очаквах. Но ако искате да се информирате за повече проекти, които сме направили в областта на виртуалната реалност, ви предлагам да посетите нашата страница в YouTube. Ние имаме YouTube channel.